Здравейте, книжни приятели! Днес се завръщаме с поредната доза видеа от Empyrean, като днес продължаваме с втората книга Железен пламък. И до къде стигнахме в първата книга? Нашия отряд беше изпратен от военни игри в Адбайн, което се оказа засада и там ги очакваше цяла орда венини. За съжаление, Лиам и Солейна оцеляха, а Вайлет беше тежко ранена и отчаян Зейдън, тъй като беше прекалено далече да я заведат до Бъзгаят при Нолан. Зейдън така реши да разкрие огромната тайна и я заведе при един от най-добрите целители, именно брат и Бренан, който се оказа жив. И в момента се намира в Ариша, домът на Зейдън, който се предполагаше досега, че е бил изгорен до основи по време на Тиришкия бунт, но се оказва, че е в процес на отново изграждане. Здравейте от мен! Започваме директно с първа глава на книгата. Тя започва с няколко огромни разкрития за Вайлет. Първото е, че брат ѝ е жив. Венините и уивърните съвсем не се намират само в приказките. Те са напълно живи и напълно истински. Ариша не е рухнала, както каза Деси, въпреки че всички са мислили, че е била изгорена и опожарена изцяло след Тиришкия бунт преди 6 години. Брат и Бренан я излекувал, я изцелил и му се е наложило да си смени името, като вече е полковник Айсерей. Така, Боди идва и дава писмо на Бренан от Безгаят, от ездач, който работи с тях. А Вайлет просто не може да проумее колко голяма всъщност е тази революция. Бренан трябва да отиде на среща с съвета и остава Вайлет сама, след което ще я заведе на края, за да се види с нейните дракони, а пък Андарна все още спи. Вайлет, разбира се, няма просто да седи и да чака. Опитвайки се да намери къде ще бъде срещата на съвета, тя остава поразена от красотата на дома на Зейдън. Мястото е удивително. Наполовина дворец, наполовина дом и изцяло крепост. Малко по малко се е превърнал в градче, построен на ново, без генерал Милгрен да разбере. Реликвите, магическите знаци, белязали децата на екзекутираните офицери, предвождали бунта, ги скриват от печата на Милгрен, когато се събират на групи по 3 или повече хора. Вайлет намира Имоджен и Боди да стоят пред отворената врата и да подслушват, или не точно, защото съвещанията са открити за всеки, който иска да присъства. Има 5 членове на съвета, плюс Зейдън и Бренан, и рядко са в съгласие, включително дали 8-те оцелели от Рейсун трябва да се върнат в Безгаят или не. Споменават за някакъв виконт Текарус и Вайлет е объркана, защото такова семейство не фигурира в архивите на Навар и дори имат виконти дори нямат виконти всъщност в системата на аристокрацията си. Очевидно този виконт иска нещо от тях, за да им даде светило, но Зейдън е категоричен, че няма да го дадат. Дискусията продължава и Зейдън стрелва Бренан с поглед, който не може да разтълкува. И Вайлет я пронизва мисъл. Зейдън най-вероятно познава брати много по-добре от самата нея. Докато обсъждат дали и кой да пратят обратно в Безгаят, Зейдън ги издава, че стоят отвън. Очевидно хората от съвета нямат доверие на Вайлет, но Имоджен казва, че Зейдън вече е поел отговорност за нея, колкото и брутален да бъде този обичай. Вайлет успява да се защити и срещата приключва, а Зейдън оставя Вайлет да говори с брат си. Знае, че трябва да се върне в Безгаят, обаче не знае кога пак ще има възможност за да говорят заедно. И втора глава започва с така интересна информация. Долината над Райерсън Хаус се затопли от естествени термални извори. Тя е най-голямото и предимство, защото там се намират първоначалните люпилища на рода Дубмадин, от който произхождат двама от най-великите дракони на нашето време – Кода и Терн. Интересно е, че точно там в Ариша, в Райерсън Хаус се намират тези люпилища. Може в третата книга да разберем нещо повече и за това.
Но сега във втора глава е време за отговори и Вайлет остава насаме с Бренан. След кратко неловко мълчание, Вайлет започва да го засипва с въпроси и научаваме следното от Бренан. Първо, той е знал, че тя е в квадрантът на ездачите и че е оцеляла след вършитбата. Наолин е спасил Бренан и му е коствало всичко. И също така пак ще споменем, че Наолин е и предишният ездач на Терн. И така долавяме от книгата, че може би е бил и нещо повече от просто приятел на Бренан. Вайлет вижда на дланта на Бренан белег във формата на руна. Руните също доста ще ги споменаваме в тази книга. И е интересно дали тази руна не е от Наолин и дали тази руна вече е използвана или не. Когато Вайлет казва на Терн, че съжалява, че ездачът му умрял, спасявайки брати, Терн отговаря хрипливо. Няма да говорим за предишния. Тук има на брой теории, че Наолин не е умрял, че е Венин, всякакви теории. Ще разберем кое е вярно, кое не е, дали сме познали съвсем скоро. Причината Бренан да не се върне от дома, да остане в Ариша, е защото не може да гледа как черни магиосници избиват невинни, а лидерството в Навара крие всичко това. От барените наистина идват венини, измукват магията от земята и се движат от град на град и Бренан си мисли, че имат около 6 месеца преди венините да стигнат до тях. Знаят от няколко месеца и за уивърните, и че има два вида. Такива, които издишват син огън и други, които са по-бързи и издишват зелен. Бренан също така не е наясно, че уивърните се създават изкуствено, а не се излюпват като драконите. Можело се да унищат кутията, която драконът на Гарик намери, и тази кутия е била примамка и генерал Мелгрен смята, че преградите са толкова непоклатими, че не вижда смисъл да предупреди народа и затова крият всичко от тях. Никога до сега не са виждали вените организирани зад лидер, както в Ресон. И също така разбираме нещо много важно, че в Ариша има спящ преграден камък, въпреки че защитният магически щит, осигурен от лопилището на дракони в Навар, свършва преди официалната и планинска граница, но за момента този преграден камък е безполезен. И им трябва светило, което прави драконовият огън достатъчно горещ да претопи сплавта. И Вайлет започва да мисли трескаво, че би трябвало в архивите да има информация как се създава нов камък. И тук Брен казва нещо много интересно. Нещо е избило венините преди 600 години по време на голямата война и ние старателно издирваме това оръжие. Кое ли е това оръжие? Ще разберем. Вайлет излиза от стаята и моментално се разбират с Терн, че трябва да се върнат в Базгаят. Време е Вайлет да види Андарна, която използва много от силата си по време на битката при Ресон. Но това, което вижда, я шокира тотално. Спяща Андарна, която е почти двойно по-голяма, а Терн я предупреждава да запази спокойствие, защото Андарна ще реагира на емоциите и ще се събуди ядосана. Тук отново има интересен момент, че когато отиват да видят Андарна, Сегел така не реагира добре на Брен, въпреки че го познава, и той сам споделя, че никога не го е харесвала. Каква е причината? Доста интересно. И това, което Терн казва, че никой не е виждал толкова ускорен растеж при дракон. И това се е случвало заради всичката енергия, която Андарна използва при Ресон, за да спре времето. Друго нещо, което Вайлет вижда, е, че люспите й са вече черни, или пък не точно толкова черни, че блещукат почти като в пурпурно. А Терн споделя, че драконите с златни пера са само такива, когато са новоизлюпени. Но все още не е пораснала до край, е подрастваща и трябва да се върне в долината, за да влезне в безсънния сън и да завърши процеса си на растеж, и тази възраст е изключително рискова. Друг факт, който научаваме, е, че опашките на драконите са въпрос на избор и необходимост. В този момент се появява Зейдан заедно с Имоджен, Гарик и Боди и всички са съгласни, че трябва да се върнат въпреки риска от това да бъдат екзекутирани.
Докато обсъждат завръщането им, Вайлет чува шумолене зад нея, Андарна е будна и е трудно да стане. Андарна им казва, че вече не може да спира времето, но Вайлет ти казва, че това не е важно, щом е жива и че са знали, че тази дарба ще изчезне, когато вече не е малка, което дразни Андарна, която е готова да падне, заради факта, че само едното й крило се разперва и губи равновесие. В този момент Зейдан им казва, че има план за завръщането им, но трябва да сработи, но за да сработи трябва да се върнат до 48 часа. И е време да завършат. Така, трета глава. След 20 на часа полет, Терни и Вайлет най-накрая наближават Безгад с останалите от групата, които бяха в Рейсон. Трябва да вкарат Андарна в долината без никой да я види, иначе в противен случай ще изложат всички новоизлюбени в опасност. Терн казва, че ще остави Андарна в долината и ще се върне, защото има огромна вероятност да ги екзекутират. Докато вървят към колежа, Вайлет и Зейдан провеждат разговор на глас, защото Вайлет отказва да ползва менталната им връзка, тъй като смята, че е прекалено интимна, а тя все още му е бясна, че е крил толкова много неща от нея. Зейден, разбира се, не пропуска възможността да й припомни, че са били далеч по-интимни, но Вайлет го прекъсва и го пита дали движението има писари, които може да счита за приятели. Зейден я прекъсва, категоричен, че не може да има доверие на който и да е било писар. Двамата правят план как да се справят с ситуацията с Дейн. Най-вече не могат да рискуват той да докосне Вайлет при каквито и да е обстоятелства, докато тя не се научи да се предпазва от него. Камбаните ги известяват, че имат 15 минути преди да свикат формациите с завършването и Зейдан се уверява, че всеки един от тях знае какво трябва да се случи. Засичат няколко ездачи, но изглежда, че никой от тях не знае какво се е случило. Но Зейден казва, че никога не биха се издали заради тях. Разпръсват се спрямо техния план. Зейден и Вайлет отиват в стаята на Лиам, за да вземат писмата, които е написал за сестра си Слон. Тако излизат от стаята, когато засичат Рианан и останалите, способността на Вайлет да си мълчи за това какво е станало е подложена на тест. Но тя само моли Ри да запази писмата вместо нея, защото не е сигурна дали няма да ги екзекутират и да изгорят писмата заедно с всичко останало. В който Рианан вижда, чии са писмата и става пределно ясно, че Лиам вече го няма. Вайлет пита Зейдан как успява да лъже хората, на които държи, и той казва, че никога не я е лъгал, но изкуството да изрича селективни истини е нещото, което ще трябва да усвои. Зейдан да обещава, че ще й даде някои отговори и с това започва големия конфликт между двамата. Не ме питаш правилните въпроси, срещу ти не ми отговаряш с цялата истина. Вайлет поставя ултиматум на Зейдан, а той просто й отговаря. Пожелавам ти късмет. В следващия момент камбаните оповестяват началото на формацията. Цялата група влиза на завършването точно в момента, в който имената на Зейдан и Гарик са прочетени от списъка на мъртвите. Колко неловко. И капитан Фицгибънс го казва много добре. Вие не сте мъртви. Полковник Ейтус почервенява всяка крачка, която прави към тях. Все пак той е човекът, който ги изпрати на тази мисия с една цел. Но генерал Соренгел е бясна. Ейтус се оправдава, че са изчезнали преди 6 дни и всички са мислили, че са мъртви, но очевидно трябва да ги обвинят в дезертьорство и неизпълнение на дълга. Зейдан пристъпва към него и казва, че са ги изпратили в битка и завърта историята както обсъдиха, че са били нападнати от грифони по пътя за Адбайн и Дей, Фил, Лиам и Солей са загинали и че почти са изгубили Вайлет. Разбира се, бащата на Дейн ги обвинява, че лъжат и че няма шанс ято грифони да убие 2 дракона, но в този момент генерал Соренгел дава думата на Вайлет да разкаже нейната страна на историята. Преди да започне да говори, Зейда ни казва мислено. Само истината, но избирателно. Не казва никакви лъжи. Вайлет разказва историята с помощта на избирателни истини и споделя, че е била прободена с Камас отровен връх и че след като са отишли за помощ в Адбайн, базата е била празна и са намерили само бележката от полковник Ейтус. Тук е интересно, че нито Ейтус, нито майката на Вайлет не настояват да разберат кой точно е излекувал, защото все пак е била отровена и добре, че и не питат. Продължават с историята какво са направили с телата на Лиам и Солей, но генерал Соренгел ги прекъсва, това я достатъчно
и е бясна, защото Ейтос е опразнил стратегически безценна база отвъд преградите заради военни игри. Дава команда да преправят списъците с мъртвите и да вкарат нашата банда в формация и да продължат с завършването, а Ейтос да отиде в кабинета и след 30 минути. Ейтос изсъсква тихо, че това няма да им се размине и казва на Вайлет, че и двамата знаят, че мисията не е била възпрепятствана от грифони, а Вайлет го пита какво друго би могло да забави и да убие двама дракони и техните ездачи. Зейдан ги прекъсва и казва, че Ейтос не може да разкрие истината без да се разкрие самия той. Дейн вижда Вайлет и тръгва към тях и възкликва, че е жива, щастлива и посяга към нея, а Вайлет инстинктивно се отдръпва и му отговаря: "Докосни ме и кълна се в боговете, при следващите предизвикателства ще ти отрежа шибаните ръце и ще те оставя на квадранта Дейн Ейтос." Наистина вайленс. Зейдан доналива масло в огъня, като го удря по егото, пред всички му казва, че всеки път, щом си помисли да посегне към лицето и да си спомни една дума. Адбайн. Дейн пребледнява и има благоприличието да се върне обратно на мястото си. Завършването продължава, третокурсниците си получават заповедите с мястото, където ще са разпределени, а Вайлет и компания са второкурсници. Ей! И така, кой е готов за парти? След бърз разговор за мистериозно сълце, наречено Шантара, което е отворено за второкурсници от всички квадранти, с изключение на ездачите, което дава малко Hogsmeade vibes. И какво може да се очаква от втората им година в Безград? Разбираме, че Вайлет има огризения, че тя оцелява, а Лиам не. Останалите от групата започват да задават въпроси за битката и нападението при Рейслън и за щастие Имоджен спасява положението. Всички пият за Лиам. Куин сменя темата на това, че не трябва да се сближават с първокурсниците, защото не е ясно кой ще оцелее. Супер позитивно. Вайлет забелязва Зейдън в другия край на залата с приковани към нея очи. Тя се извинява на останалите и отива да говори с него. Зейдън вече е лейтенант и има нова нашивка на униформата, а Гарик също е до него, но не за дълго. Той ги оставя само двамата, но преди това им казва: "Богове, вие двамата направете услуга на всички и си уредете отношенията", което добър опит, признаваме го, но ще видим какво ще стане. Двамата отиват да се разходят, Зейдън ще тръгне почти веднага, защото предпочитат командирите на крило да си опразват стаите първи, защото новите обичат да се нанасят бързо, а пък Зейдън предполага, че Вайлет няма да му предложи място в нейното легло. Очевидно не е толкова пияна и все още му е бясна. Вайлет иска пълната истина и той да й казва абсолютно всичко, а пък Зейдън иска най-накрая тя да започне да задава въпросите, на които наистина иска да научи отговора. Това ще бъде основната тема в книгата, затова трябва да се подготвим с търпение. Разговорът им е прекъснат от полковник Ейтос, който се приближава към тях заедно с ездач, който носи нашивки на майор. Ейтос представя ездача като новият им вице-комендант Майон Вариш, който ще отговаря само пред Панчек и общо взето за всички фенове на Хари Потър. Той е професор Амбридж на четвърто крило, затова ясно е, че всички ще го мразим. От разговора разбираме, че Зейдън го изпращат на фронта в Самара, най-източната база на фронта. Пътя до там е един ден, което значи, че драконите на Зейдън и Вайлет ще имат само няколко часа, за да се видят. И на двамата са им позволени само 48 часа отсъствие на всеки 7 дни, редувайки се, заради Тейрен и Сегил. Също така разбираме, че до сега те не са тествали за толкова дълъг период да бъдат разделени. Най-много са били разделени за 3 дни. Терне, меко казано, бесен. Ето се обръща да си тръгва, но преди това казва на Зейдън и Вайлет: "Тайните умират с хората, които ги пазят." Окей, много зловещо. Положително интересно послание. Общо взето току-що и двамата бяха заплашени, че ще бъдат убити
и всеки, на който кажат истината за Ресон. Вайлет е бясна и Зейдън я изкарва навън преди да се рине колежа с мълни, но не успява да се въздържи, когато излизат навън, мълни удря двора. Очевидно идеята е да държат Зейдън и Вайлет максимално разделени, за да им е почти невъзможно да обменят информация. Разбираме, че Терн и Сегейл няма да могат да си говорят от разстояние и че всички писма, които си пращат, ще бъдат проверявани. И че може да има доверие само на хората, които са били в Ресон. Зейдън ни казва, докато го няма, да не се замесва с нищо, което правят Боди и другите. И точно когато Вайлет е готова да се подаде на целувка с Зейдън, той се отдръпва и казва, че очакването е нещо хубаво. И за нас, читателите. Чакаме. Вайлет го заплашва, че ще намери някой друг, който да топли леглото й, а Зейдън самодоволно отговаря: имаш пълно право, но няма да го направиш. Самодоволен. Так самочувствие. Да. Зейдън тръгва за Самара, а Рианан идва да успокои Вайлет, че ще се върне, и има две новини за нея. Лошата, Дейн е новия командир на крило, и Рианан е новият командир на техния отряд. И първата и заповед е: останете живи. Отново наближава наборния ден. Има и нов учител, професор Грейди, който ще преподава издачески курс по оцеляване. Това е класифициран курс, който ще ги учи как да оцелеят, ако се окажат разделени от дракона си зад вражески линии. Ще имат 2 изпита, за които няма да знаят датите. Ще ги обучават на навигация, техники за оцеляване и как да издържат на разпит. Рианан пита важния въпрос: какво става, ако се пречупят по време на разпитите? И професор Грейди отговаря простичко: не дейте. След час Вайлет е обратно в архивите и е издебнала Джесиния да се появи в списъка с програмата на писарите. Вайлет деликатно моли Джесиния за по-стари книги за основаването на Безгаят и нещо, което би обяснило защо са избрали точно това място за преградите, като лъже, че и трябва за защита за един дебат. Макар и с леки резерви, Джесиния се съгласява и дава 2 тома. И отново е време за наборния ден и Вайлет, Надин и Рианан са на кулата, която е входът към парапетът, когато при тях идва Дейн, и Вайлет веднага си застопорява щитовете, както е учил Зейдън. Единствената им задача е да вземат имената на кандидатите преди да излязат на парапета, и първият кандидат, който минава през тях, малко след това пада от парапетът за ужас на останалите. Тук трябва да отбележим, че те за първи път са в тази позиция. Нали, миналата година бяха те, които минаваха през парапета и не са виждали реално как падат хората и колко много падат. Няколко часа по-късно се появява кандидат, който стъписва Вайлет с отличителни зелени очи, които тя би познала навсякъде. Кам или Арик Грейкасъл, крие се за това име, и в историята се появява третият син на крал Тори. И следващият кандидат е не по-малка изненада – Слоун Мари, по-малката сестра на Лиам. И когато Вайлет чува името, започва да й дава насоки, които биха й помогнали, докато Слоун не я разпознава и меко казано е мрази, защото я обвинява за смъртта на Лиам. Все пак за облегчение на всички тя успява да премине. Слоун и Арик се присъединяват към отряда на Вайлет и като по традиция 6 дракона се появяват. 5 на командирите и един едноок оранжев камуопаш, който не разпознават. След кратък ментален разговор между Терн и Вайлет, разбираме, че оранжевият дракон е Солас, драконът на Вариш, и Терни казва да не сваля очи от него. Както винаги, има по някой друг беглец, след като видят драконите, и Солас ги изпепелява, както и половината от трети отряд, които не са първокурсници. Очевидно и определено този дракон е нестабилен, а Вайлет едва се отървава от него. Всички са шокирани от поведението на Солас. Когато Солас отново се кани да изпепели едно момиче, се появява Терн с гръм и трясък и заплашва Солас, който има благоразумието най-накрая да се оттегли. И изглежда, че ако досега Вариш не е бил враг на Вайлет, този момент определено стана. С това приключваме за днес. Очаквайте утре да продължим с обзора на следващата порция глави. Надяваме се да ви е интересно, да си припомняте неща, да научавате някои пропуснати моменти, както бяхме ние, докато се подготвяхме за тези видеа, и
Това е от нас. Чао и до утре! Чао!